Ето така изглеждат най-любимите ми сутрини. Представям ви ателие море. Това е моето малко ателие, пренесено на брега на плажа. Тук има всичко. Тук са инструментите ми, глината, гранчарското колело, глазури, ангоби и разбира се шумът на морето, който може би чувате и вие. Честно казано смятам, че едно керамично ателие и един плаж са просто родени един за друг. Тук чашките съхнат в пъти по-бързо заради вятъра и въздуха. Няма прах, всичко е от вятър на някъде, няма влага и дори да изпуснеш нещо, да пада на пясъка и не се чупи.